А сега ние тук сме дошли да завладеем базата на червените говеда. Да, точно така. А ние преди това искахме да спестим. Да не таковаме клипа. Да не го правим много време, пътя да не са такова. Абе да не хабим само времето, тъй че не снимахме пътя и решихме направо да почнем да снимаме от базата. А тъй че да не се сърти за това. Тук има една готина джипка. Това не мога да разбера какво пише. Някаква си риба се продава тук имам чувство. Но докато приказвам аз, моят приятел ги трепем тук. И с ножката сме добри. Няма Все пак е оръжие. И остана само още един. И базата е наша. Отново. Това беше за днес. 1 минута и 15 секунди. Това е рекорд. Освен предишния беше малко, но... Чао от мен. Чао от другия ми приятел. Чао, чао.